Не съм се кандидатирала сама, бях номинирана от човек, който повярва в мен в този момент, след което хора от студентски съвет свързаха с мен да си напиша мотивацията и да си подам документите, за да мога да продължа в следващия етап. И беше много хубав момент така в моя живот, защото той ми показа колко ценни приятелства създава университета. Тогава един мой колега ми каза: ти защо не се кандидатираш, ти имаш толкова участия, за мен ти си потенциален победител, т.е. показа ми доверието в мен самата. И аз му казах: ами сега имам толкова други неща да върша, трябва ли? Така казваш се да ти напиша тази апликационна форма, ако трябва, нали? Така че не беше случайно, беше много осъзнато. Преди всичко, когато разбрах, докато бях в залата и слизах по стълбите, съответно, разбрах, че това е най-вече отговорност и гласувано доверие. Защото да бъдеш в една организация нещо на годината, каквато примерно институция УНСС, предполага доста голямо доверие да сте гласували. И това преди всичко за мен беше отговорност, че трябва да представя институцията вече не само вътре в университета и извън нея, пред външни лица. Изненада. Бях много изненадан. Но честно казвам, ще не очаквах да съм аз човека, който ще вземе тази награда. Бях си довела всичките приятелки, така, не всичките, но част от тях можеха да дойдат да ме подкрепят. И аз, честно казвам, по-скоро отидах да видя айскрим, а не да ме награждават. Разбира се, всяко едно отличие допринася по някакъв положителен начин. Смятам, че това беше едно доказателство, че младите хора могат и така един стимул да повлиявам на моите връстници, които също искат да се докажат и да правят нещо смислено за обществото. Така че определено допринесе положително за и личностния и професионален развитие. Донесе престиж на катедрата икономическа социология, от която съм част. И освен това в личен план се надявам за напред това се остава част от биографията. Постижение вече бих казал, че е влизало в действие, не искам да казвам къде точно, но със сигурност е престиж голям и за катедрата, която представлявам, и за мен самия. Задължително е да го направят, тъй като според мен, когато си тръгнал по един път и искаш някой да ти даде възможност да се развиваш, трябва да заявиш, че вървиш по него, а да не се страхуваш от това какво ще кажат хората, от това дали ще бъдеш оценен. Трябва да използваш всички възможности, за да бъдеш това, което искаш да си. Защото не можеш да очакваш някой просто да дойде и да ти каже: да, ти си страхотен писател или страхотен икономист, и това вече дори и по филмите не се случва дори. Така че да, имайте смелостта да заявите, че имате стойност, защото е така. Защото това е начин да покажат своите ценности пред света, да заявят себе си, и дори да има някой човек, който примерно е успял повече от тях, без да е полагал всичките тези усилия, да се е подлагал под толкова стрес и така нататък, все пак ти ще знаеш, че според своите идеали, своите ценности ти си успял. И според мен това е най-важната мотивация, за да участваш, за да покажеш и на останалите и да ги мотивираш да бъдат себе си.